Видях, че си донесъл специална топка, NBA топка. Да. Беше ли важно да тренираш? Беше важно, защото... Ама те ли те пратиха или ти се натвари в багажа? Аз я поисках, защото... Две такива топки. Топките са важни, игрището е по-голямо, всичко е ново, всичко е по-специфично. Колко часа тренираш на ден? Не мога да се каже, някой път по два пъти, някой път по веднъж. Но колко минават годините, тази програма я правим последните 4 години. Всяко лято става и малко по-тежко. Но... заради натрупаните... натрупани сезони, все пак последните години играем, както казах, плътно 80-82 матча, така че не е лесно. А някой в Сакраменто следи ли какво се е смисъл, някакви характеристики физически? И, не, говорихме с тях, но има много време. Сега е 20... Аз отивам на 23-24 август, първи официален матч е на 28 октомври. Имаме два месеца, които ще тренираме, ще се адаптираме, те ще видят какво ми трябва, какво искат и два месеца са достатъчни.